Здравейте, мили зрители, аз съм Пламен 11 и добре ще в следващия епизод на Roblox. Знам, че казах вчера, че ще направя втора част на Battle Flip, ама нямах време за това. И нали бях казал вчера за Гошо, че беше в клипа ми на Tiles Hop. Сега може да го видите. Това е истински. А сега си ми съм дрънкал да започваме. Така, хора, да знаете, че в момента още играят. А, не играят. Какво говоря? Тук сме всички. Ле-ле-ле-ле! Вижте колко хора се забраха тук. А, имам 2% да съм мурдър. О, шериф! Йес! Така. Така да не разбира. Ле-ле, има ли пот изобщо? Бе, хора, не трябва никой да разбира, че съм шериф. Е, може да разбереш. Ето си. Аре, жената е мурдър. Ако иска, ако някой идва при мене, е мурдър. Аре, бе, никой не мога да стрелям. Мурдъра. Го видях. Бил е този човек. Толкова липа. Али 2019. Ето го мурдъра. А, как ме убиха? What? А, хвърли. А, ето го мурдъра. Точно не го се опитва да го убия. Демит. Хора, ще играем играни в този клип, защото мурдъра е много време това чакаме и така нататък. Това е по-забавно. Та хора. Ах, чакай. Така, хора, явно бабата ще бъде 10 ранд нещо. И ето, че сме в училище. Ама аз по-успешно не може да ще отида до туалетна. Така. Тук трябва да е кейкарта. Последния път, като ярах една с братовчетка ми, или май сам, имаше кейкарта. Така. Отвори се, Сезам. Не може да се отвориш. Кейкарт. Е, what? Как няма кейкарт? Това ще поне нищо. Окей. Така. А, то е мино мастърки. Окей. Бабо. Аз се умитам от тук. Бабата следва ли ме? Мила, опа, чакай. Бабо. Добре, бабата не ме преследва. Момичета, какво правите? Що си взела вазата, бей? Баба. Бабата. Де? Крайто. И искаха да вземем това. Бър. Така. Ай, а тук трябва да има клещи или нещо. Няма нещо. Затваряме. Затвори си, зам. Добре, затворих. А! Как бабата толкова бързо ни иде? О, това е нереално. Помогна някой да ми измъкне. Бабата е много бърза. Тя там ми Тя му опи през вратата и... Ни хора явно няма да играе на грани. А, аре, горе! Момиче, спаси ме! Момиче! Е, да, няма да играе на грани явно. Хора, тъй като имам 17 абоната, искам да им... всички да спушите лайк бутона. Всички да... 17 лайка искам. Защото рекорда е 8 или 5. 8. Ще играем епик мини-гейм. И не знам как ще казва това видео все още. Леле! Ако искате, хайде да си го пишете в коментари. Да бе, няма, никой не иска хайде да си го. Който ти иска да пише долу в коментарите. А, не, чакай, че си ще умра. Дестройте стратия. Стратията е струшена.
Хора, не знам какъв е смисъл на това. Хора, ширяме на хайде си, както той изрод предложи. Че никога не съм снимал на хайта онлайн, това беше причината и защото много бъгва на другите игри. Все пак, ако искате още на хайта онлайн, пръстете лайк бутона и се абонирайте за канала ми също на канала. За да следите всеки ден. Така. Да чикам. Така. Хакер бе. Какво хакер бе в времето? Опа, чакайте да намалим. И КТЛО 2005 ще бъде търсач. Така, да видим как ще се справим, хора. Бързо да скачваме, бързо. Аз знам едно мое местенце, което не е бъгаво. Тук няма бъгави места. Бързо. Уху! Скочим от петия етаж. Чакай, господи. Хората, аз си го правят. Аз мърдам и другия пръст на там. А, добре, вече може. Итът, аз го наричам ит. След 15 секунди ще търсим. И ако го докосна другия човек, е мъртъв и гледа другите. Като крайния, ама не съвсем. Щото е пръпхан. Аре, бе, аз... Лад, бъгнах! Не, бъгнах! Хора, бъгнах! Не! Хора, бъгнах! Защо? Хората, аз съм известен. И бъгнат. Хора, вече знам как ще кажа клипа. Аз съм известен. Е, разгиле, бата! Ит. Ето го там горе. Май. Бай. Ай! Не! Човек! Те мога се накача върху един стол! Боже, това ще ми на... Бам! Така ще умреш. Не ме интересува. Ох, ако умра в тая игра, по... Няма да играем, хайде, онлайн. Ех, и оттам ще кача, писна ми. Боже. Вече клипът ще свърши за една игра. Станах известен и казах или аз съм известен. А, да, бе. Бързо, ей! Само да се качим в тази. Това чвете. Аре, бе, не мога да се качвам. Аре, бе. Така. Телепортваме се. Сега ще скочим малко. Е така. Опа! Никто не напнае. Мъчени за нищо. Така ще се скриеме. Ето, така ще се скрием. Абе, не, не! Какво правиш? Я да видим къде идат. Чакай, е така. А, това е панда. Okay. Ех, това ще мине 100 часа. Хора, идат! Идат от тук. Ето, вижте го. Добре, не ни вижда. Сега, ако тази жена идва към мене, лосо ми се пише. Няма никой. Yes. Една минута. Хора, една победа ви дава 10 стотинки такива. Коми. За бъда по-англичани. Ай! Как ма намери тос? Намали го, бе! Хора, за последната игра ще играем Brawl Stars. И намали то с телефон, бе!
telefone, depende, pá. Não é bem? Я кяма на стилен звук. Я знаме вената. Не ме интересувам, че чува вената. Сега няма да чуваме това. А, защо ще чуваме Roblox, бе? Остат, вот. Хора, защо не иска много бъгаво? Мама, Летисия. Защо? Престани, бе. Бе, защо чуваме хайто? Хай, не стик. Я ще ги бъркам. Боже! Ах, много е бъгаво. Аз съм известен. Ебате, Бойко! Е, много е бъгаво. Изключи телефона, човек. Минус 3 купи, браво е! Играй с Спайк. Глей. Хора, една купичка да вдигнем за малко. Какво? Защо чупа още Роблокс? Боже, хора! Напрегна днес. Трябва на 6-то място да сме. Аре, ще оцеле. Е, с Франк играме! Хват! Ало, хора! Какво се случва? Ами хора, това ще бъде нещо да видя. Надявам се да ви харесва. Така, пресните лайк бутон и се абонирайте за канал ми. Също така, мак, замислите се. Очаквайте утре видеото да бъде на Билд Батъл. Бай-бай!